Здравейте на всички от работилницата. Ние сме заедно, за да направим много бързо тещина на тази брадвичка. 65G, 1350 грама е общо тегло, около 16 см от стегето. Като сега, ето го режещия ръб. Той все още не е перфектно заточен, но е финно заточен вече. Много под 0 и примерно 3 или 2. Ще го тествам върху този перон, като ще нанесем поредица от удари и ще видим съответно какво ще се случи, ще има ли чипинги, ще има ли отчупвания, ще има ли подбивания и прочее. Така, ето показвам. Единственото нещо, което се наблюдава, са тези наречени иллюминации, които са цветни наранявания по самото острие, които са неизбежни, тъй като в крайна сметка тук е доста финно, а другия материал също е метал и съответно той също е доста корав. Това е брадвичката, ето е цялата, да видите. 50 см, нещо наистина доста масивно, доста голямо като за едноръчна брадва, но както се казва, каквото са си поръчали, това ще получат. Показвам отново, 65G стоманата, твърдост 59 единици. Благодаря ви много и ви желая лек ден!